стана война, аз съм войно номер 1, днес ще играе мини гейм, ще играе бизнес тайни игри. Ти си се побъркал? А? Ти си се побъркал? Да, нещо се побърках. Той играя с 10 пъпъса. Сега чакам да започнем. Ето видиш степен. Много топ фан, поздравим я. Welcome to the party. О, има непални, какво мога да направя? Много умно измислено. Мога да енчант на книгата. Може би можеш да си купуваш книги. Енчант ти е. Информация. Ще го кръста. Тук пише информация, надо прекъсвам лайнятиум. Ама ми са седми ниво. Тук имам компас. Който така, кои има, ще го прекъсвам на Ванян Марк. Тук ми пак седми ниво. Ел, аз не да си взема въпрос. Почнем. Починай! Ама не е почнало още. Сега тук трябва да чакам и да дойда. Трябва да си бера аренка. Аренки. Само аренки. Давай. Само аренки. Абе, какво става, масе? Чакай малко. Да пусна малко. Тази, видиш мап. В която игра тросите. Ще да пусна в това, където игра тросите. Сега. Ама нещо не ста. Явно няма да иска. Ей, защо не ще бе? Пише, че има 9 човека от 10. Това може да е почна. Какво ти изглежда? Не знам, как си. Не мога да намерам. Аз съм едно ревю за бебе. Добре бе, какъв е то тъпия бъг бе? Виж, аз ще мога да направя. Добре, някакъв бъг. Колко път да играят с името на всеки? 12 пъпа, най-класно пъпа. Много пъпа да играя бе, хора. Направо... Много пъпа бе. Виж, аз не мога да разбера никога бе. Какъв е то? Това няма бъг бе. Ще се изключа Redstone Torch и тогава ще изтръгна. В магазина да скриеча. Имам угаснат Redstone Torch, не го да го използвам. Бе, имам угаснат Redstone Torch. Имам 842 диаманта, изкъпай. Не, той ще иска да кажи. Виж какво пише, Diamond 842. Kills. Ти си убил нищо, нали? 842 дума. Абе, Емералди, бе, как ти дума? Има диаманти, бе, умен. Преди да започнеш видиш дефенс с диаманти, които пчелата да приключиш, тук може да купиш нещо, преди да започнеш видиш дефенс. И така вече като твоето колко отварят Емералди. Наистина. Добре бе, нещо не може да бъде Елена. Може да видим. Ево, това всички арени. Стана, трябва да вдяквате арената на Торчо. О, тук знам, много ли са пътната арена. И трябва да 4 човека. Ето има ли? Има още път. Не, има 4, има още път. 42 диаманти. Да започна с Iron Sword, който си безплатен, който си безплатен, може да ви. Те могат да започнат с... Може да купа един емералд да започнат с 10. Ето тук има Jump Parkour. Паркур ли има? А? Паркур! Ейч прото сега. Само че 12 по-къса. Брат! Ти сега как да го минаваш? Ай, кажи ми. Мина го! Ей! За първи път го минавам, ако ще ви вярвай. Добре. Да, в момента сигурно всеки сега се избрати много. Да, филм. Пати. Извратеното. Едва го минах и дех, че филме.
червената шапчета. Това се десен като... Червената шапчета седи при мен. И за втори път се минавам. Червената жак. И тук аз се подготвям да скачам и някакъв с червена качулка скочи пред мене. Сега тук има някакъв дет се прави на кафявата шапчета. Някаква водила. Не, ви почнахте ли? А? Почнахте ли да Не, в момента минавам джъмп паркур. Това е тъпо. Почнем се 30 секунди. Ай! Ай! Ще филма. Какво? Бати трудния паркур тук. Ти как да го минава, аз да не съм си про. Но аз съм чемпион и бати паркура. Десет секунди почвам, яди. Не филмах се, никой не го мина, аз стигнах максимално до там, бати просто. Еди е голямо. Почнах, come on. Аз съм в джунгъл, мапа е джунгъл. Това е тъпо. Хайде. Колко вилиджера? 2 вилиджера имам само, what the fuck? Не ми пичи, вилиджер 2, аз съм четвърти ранг, айна се съм. Как се? Да аз съм четвърти, не съм четвърти ранг, напиши ми. Имам 20 парички, не напиши ми ранг 5 вече. Вече съм 5 ранг, някакъв ранг. Зомби вилиджер! Ай! Имам и 3 вилиджера само. Аз ще взема емералда, ама не бъде. Колко вилиджера имате? 3. Просто толкова ли спална по начало. И бато там ги победичи. Дай ми мангисите! Да слушам. Значи, един уби едно зомби и всички от игра скочиха да вземат емералда. Ама ти да се не разглеждат вилиджерите. Не знам, ти трябва да разслужаваш. Аз имам 50 мъчи. Трябва да ми за Iron Sword. 50 мъджи. Да, искам да си зомби вилиджер. Тя точно ми геба пари. Не вилиджера. Имам 100. Един Iron Sword и сега 300. What the fuck? Събирай, аз имам 100. И почти да виждам малко вилиджерче. Здравей, малко приятелче. Ако го инжектирам зомби, знаеш на какво ще стане? О, не! Но и намерих една празна бутилка. Някакви фил полши. Тук е... Фил, кои съм? Първо, че няма златни ябълки. Ако няма златни ябълки, ще ябълки на душата. Как ще живеете? След 10 секунди се спалва скелети. Are you kidding me? Не, това е човек, скин на Хиробран, там ще не с бели очи, има червени. Ти викаш? Нищо, бък. Викам бък, знаеш ли пъпичката бък? Намерих бати тайната база. Това Какво си намерил? много тайна база. И един вилиджер, който ще да инжектира малкия приятел. Аз ще взема емералда. Аз съм 230. Това е 230. Как се взе? Пишете в коментари. То никой не пише в коментари. Сега да кажа дали да продължа по тези, само аз ще си решавам да я продължа, защото си отзад я пише в коментари. Не ми парай вилиджера! Дай ми... Не! Вилиджер! Остави ми вилиджер, че го намира. Имам 300 и 100. Ей, какво на тя на Аз заспарвай, че те ли. Имам Iron Sword. Направил нас. Не ми пипай вилиджера. Зомби вилиджер, не пипай вилиджера. Направил нас. Как напявал нас? Ай, умри бе, зомби! Ще убия, пръста го направил. И взех мъни. Имам 43 мъни. Мъди! Аз умирам от глад. Хляб. 35 струва 3 хляба, трябва да си купа. Не бе, купи си бисквитки. Абе, нямам пари.
Криза, Бойко не плаща. Звъни на Борил да казва на баща си да плаща. Бъдната да не спомняте, че Борил познава, че Борил е син на Бойко. Всъщност те. Не. Всъщност те. Всъщност те. Казах, че не. Всъщност те. Някак пише лак. И втори моите вече. 70 секунди се спалват. Препер. Ти ми списа препер. Тя спам. Малко вилиджер, че яхнало куче. Умри. Ко? Тя ще убия кучето. Ой, умра. Fuck you. На едно съпте и половина съм. Умрях. Iron Sword ми. Умря ли? Да, мисля, че днес ще гледам, докато ме възпитам. Майко, колко съм? Не, спасите Ето, то ще спални. То ще спални в следващата вълна. Имаме 8 вилиджера, what the fuck. Да, също съм много в тази игра, това ми е тестът. Не знам, третата или четвъртата битка. Радва, всички други игри са много. Уйда, спалнали са удари вече. Бак. На коя вълна си бе? На удар. И има възродиха тъкни. Ама коя вълна? Коя вълна? Нали пише отстрани дам деца ти парите, Wave. Никъде не пише Wave. Wave 9. Доста си стигнал. Доста си издържал. Кенет, излами ли чер? Аз умирам, аз съм свършен. Помощ. Кон, сериозно? Майко, кон, костина кон, мъртъв кон. Ще го видиш в видеото, лапа. Какво? Имам един час. Умрях. What the fuck? Я чакайте да пинам. Виж, мъртъв кон, бе, what the fuck? Какъв мъртъв кон, какво би яздеше? Нищо, беше кон, само от кости и пак умрях. Пак ли умрях? Мар, приключвай клипа. Колко ще е дълъг? Аз започнах преди 10 минути. Първият клип се провари, помниш? Да. На коя вълна? 9-та вълна. Майко, къде ще мъртъв кон, ето се скара е къва. Значи аз съм тия седи скелети, също е един мъртъв кон. Знаеш ли за мамутите? Как има само кос? Да. Ето и беше. Има мамутите, кос само беше във формата на кос. Тут направо си бати железния. И като взех ме радо от него и ми даде 100 мъни. Нали, купи си някакъв армор. Отровен, тук има едно малко вилиджерче, което е яхтало очи и тук има също и отровен. Това е малко вилиджерче, което има и очи, лата просто е пъти. И лата просто бяха малко вилиджерче. Това виждам, че и аз да кученица. Да, бяха малко вилиджерче. Те бати... Бързаците. Да, първо това е там и второ, тук трябва 3 сърца, тук да се обускат 3 пъти. Ама има 344. Военна линия. Военна линия. Сеща се. Но ти си го забрал. Нали, той няма скайп. Не, има Фейсбук. Важно са. Напиши го я направи намазна реклама. И знаеш какво видях вчера? Че имаме 14 абоната. Ко? 14 абоната. Ко? 14 абоната. Ко? Не. 14 са. Ко? Не. При мен са 15. Аз не съм се абонирал. Аз съм си бахнал абоната. Ама не се абонирай, ти си към канала, направи. Добре. Няма да е чест. Иди, колко абоната?
Някой ми даде айрон нагръдник, обаче да пиша. Супер, thank you, пич, който си да пише. Брам, аз на реклама. Аз ще направя една реклама, ще напиша Gamecast BG Basic Alphabet. Сега хора ще купа, предложи ми, купа Iron Sword или Diamond Sword. Предпочитам Iron Sword. Ами, то диамантите и яра на месеца ни се струват едно и също. Но защото купи си брадва. Аз съм толкова за гейм. Слънче дома вече и не ми пука. И дай Iron Sword, айди, защото енчантната с блъска. Правим аз на реклама на всички във Facebook. Добре, почвай да пишеш. Посетите на 12-та вълна. Пиша на всички, които са на линия, посетете канала ми. Аз почвам с купувам броня. Купих си гащата. Трудни тек. Вече имам съответно гащата. Дръжте се здраво за пип! Време е за разклад. Зомби-ком! Зомби-ком! Ком, който беше зелен. Ком, който беше зелен. Ком, който беше зелен. Скелетон, скелет, скелети, само скелети, давай, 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 скелет. Ще играя докато не умрат всички вилиджери, а ние имаме 14 вилиджера. Али. Какво искаш? Срочно как снима дълги, докато не умрат всички вилиджери. Това е ясно. Хората, Да, ти няма да умрат скоро, купаш и 50 минути. знаеш ли колко е? Тък може да гледат 50 минути хората, нали ти искаш да гледаш? Нали уж така кефи, тък ще гледаш по-дълго. Дали кефи, по-правил там. Не. Ей, скоро подявните, фелна. Намерих тайна база. Никаква тайна база не е. Има всички. Повъркаш, но просто защото я видях в едно езерце имаше един просто кафяв, той ме изведи на повърхността и изобщо не е тайна база. След 10 секунди идва 13-та вълна. Вече сме на 13-та вълна. Тя ще купа нещо. Мисля, че на 20-та трябва да има бус. Бос. Да го беше казал така нещо, ма би искам да последвам. Не знам, или на 30-та, или на 20-та. Не знам. Малко вилиджер, че ме бие! Пая! Здравей, Пая! Бягам се, че тя е някъде. Хлебче. Някой влиза. Някакъв не пише. Да, ще кой ще добавя в конферентен. Добавим. Знаеш колко хора сме в момента само? Иво, знаеш колко хора са живи? Иво. Какво? Колко хора са живи? 7. Спана да ударя с тъма меч и зомби ком. What the fuck? Дай емералда. Взех емералда и бачи. Колко парички имаш? Зомби ма би, помощ. Дай. Колко пари имаш? 371. Вече 726. Аз бягам. Слонът на 2 зомбита. Бягай! Ай! Браво, задръжи, приятел. Майко. Про! И тя ще затварям, чао. Чао. Про 3000. Така, дами и господа, не останахме. Аз съм про 3000. Ще се измъкна.
Сега казвате, че не съм фамилител, направо ще се изстреля, сериозно ви говоря. Вече трябва да почвам да купувам дъма неща. Започвам с диамантени. Аз какво нямам? Шлем и гащи. Трябва да видим дъма шлема, колко е. Нямам за шлем. Ще събирам за шлема. Че трябва да оцелея. Тук трябва да направиш всичко, за да оцелееш. Добре, това видео ще е ужасно дълго, но все пак снимам на Village Defense. Има живи 10 вилиджера и 6 човека. О, вече имам пари. Да, има за награди, няма нищо първо да спашлем, че... Няма нищо. Толкова някак. Ай! Спалнаха Хиробрайн! Не ми се умира! Брейс. Сериозно! Бягайте, чуй. Какво? Добре. Надявам се да ви е харесал видеото. Се надявам да ви харесва. Може да напишете едно коментарче, да дадете едно лайк, че един абонат да дадете, ако ви е харесало. Може повече от един абонат, може повече от един лайк, може повече от един коментар, може от всичко по много, без много пъсване. Може да казват. Както и да е, кой няма кажа това е за епизода, защото епизода не е свършил. А той те първа започва. Не, наистина те първа започва. Кой е той? Тук има някой. Шефтвам. Пигмен! What the fuck? Убийте го! Ресипич, изчезвам. Бат пигмен. Бат нагия пигмен. Трябва да се регенерирам тук. Не! Жони! Бягай сега, Жони! Добре, давай да се влезе. Че... О, някой ми даде лък. Ама пич, с да стреля, бе. Ти не ме го даде, знаеш колко ми аз скоро стрелям. Трябва да се пострели. О, супер. Предпочитам гащи. Давайте туда, хора! 15-та вълна! Хиробрайн преди малко дойде, нали го видях, той има лапанна, даже там долу беше, къде не се сещам. Но как е? Само 4 живи. Това е лошо! Жони, това е лошо! Защо трябва да сме 4? Не може ли да сме 5? Или повече? Чакай за малко, че тук трябва да се сложа лаптопа да се зарежда. Добре, това видео е ужасно. Ужасно дълго. Ще има да коментирам 100 часа. Тъкмо, днеска ще го кача, днеска го снимам, днеска ще го кача, тъкмо да ви компенсирам, сигурно ще е днеска. Тъкмо да ви компенсирам, дето известно време не качахме. И за оцеляването на Minecraft да ви кажа... Пак се спална пред мене, бати наглото съществувайки. Да ви кажа само за оцеляването на Minecraft. Аз умирам. Бати късмет. Загуба всичко. Бати просто. Добре, вече се изнервих. Как може да умра толкова лесно, бати? То сега ако умре, пича. Да, целият той бати просто. Както и да е. Да, ще започна от лищото, те ще ме потрошат. Давай 10 живи вилиджера, не само това хора, това е 4, давай тук, я гледайте. Ние сме на 16-та вълна и те ни късат тук, като... Гледайте. Какво е това? Това какво е, питам? Това. Да, това какво е? Това. Ще аз се искам за оценяването на Minecraft, извинете. Да, две неща има да ви кажа. Стари вилиджера. Зомби. Бати като зомби. Сега, ще да ви казвам за оцеляването. Извинете, че толкова неща правим извън ефир. Но се постараем вече повече неща да ги правим в ефир. Повече неща да ги правим в ефир, ще се постараем. И да не почнем да пишете, нали ще се казва Minecraft Adventure. Защо не правите никакви адвенчери, загубих ви.
Сега ще приключи епизода. Защо не правите никакви адвенчър неща? Защото... Чай да напиша. Защото ние сте се объркали, втори сезон ще с адвенчър, може ще добави там босове, такива неща. И... Сега ще излеза и ще появя в някаква малка, набързо някакъв мини-геймс. Ще приключа епизода, че са много дълго, защото сме в главата на джанглите. Да, толкова вижте колко диаманти има отстрани. 1011. Тук има някакъв джъмп. Мап. Мап. Паркур. Тук. Който ще е бати трудния. Той си е бати трудния, ама аз съм е бати прото. Добре, падна. Това беше епизода. Също не, няма да пускам в някакъв мини-геймс. Друг, защото много дълго стана видеото. Това беше за епизода. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, запомнете втори сезон на Minecraft Adventure ще бъде съвсем Adventure. Но каквото и да е, това беше за епизода. Абонирайте се, дайте пушите да клипа, лайквайте. Скоро ще има нов клип. Сигурно утре, не знам, може би. И ще започна поредица на мини-геймс. IP-то на сървъра ще го има в описанието. Това беше. Чао!